без изобщо хората да осъзнават, че клиента трябва да получи една дори малка стойност добавена там, където не е потърсил. И тогава този пък човек е готов да се връща и да се връща и да се връща. Дори за малките неща, като просто един ароматизатор, като просто почистване. Това с ароматизатор е готина идея, да. Съгласен съм, това е готина идея. Малките неща, ами това се нарича customer support service, т.е. как обслужиш ти клиента, така да го обслужиш, че той се чувства щастлив и пак се връщаме също нещо. Но това са офлайн тактики, т.е. това е в сервиза и на място, или в шоурума, или в магазина, или в което да било. Ето защо винаги ще има някои бизнеси по-успешни, други не. Но нормално е и този бранш да се консолидира според мен, нормално е да има някакви по-глобални неща, защото вече нещата нали, стават на едно ниво, въпреки на квартали си ги има и те са много надробени, това трудно ще се промени, но и укрупняването също върви дигиталния маркетинг би помогнал това, вместо да имаш един сервиз, да имаш два сервиза, три сервиза, четири, пет, да имаш да държиш някаква вече да направиш национално покритие, защо не, нали, но все пак това, тези бизнеси са установени и според мен не е толкова лесно вече там, нали, в този бизнес така е. Има вече доста установени големи компании, но винаги има място и всички други. Според мен е по-важно не прогреса, да се възползваме от дигиталните технологии. Как ще стане? Не очаквайте чудеса, не очаквайте утре нали, всичко, да не могат да си затворите вратата, не го очаквайте това нещо, това става с времето. Може би цените ще дигнете тогава, може би нещо ще се промени. Но всеки човек е различен, целите му различни, така че и бизнесите различни. Успех пожелавам на всички, които са нали, в този бизнес и въобще който да бил друг. Едно е, както често казвам, якото копане е истината. Якото копане е в това да прогресираме, да иновираме, да бъдем модерни, технологични, защото често казвам, технологиите са тук, ние не сме готови за тях. Ние сме тези, които се съпротивляваме. Ние знаем, че трябва да снимаме, да ги пускаме тия неща, ама не го правиме. И всичко това е въпрос на приоритети и въпрос на фокусиране. И много е важно, кога, защото аз нали, спомням дигитални технологии, изключително много всякъде около мен, камери, постоянно се снимам, нали, бродкастваме, това не са навсякъде. И мога да ви кажа, че просто трябва да го напасате във вашето ежедневие. Трябва да го вкараш така, че да, отнема време. Да. 5 минути тук, 10 минути тук, но ползите са много повече, отколкото нали, загубите. Всъщност това е модерният начин, по който се прави бизнес вече. Това е 2020 година. Трябва да се възползваме от тия телефони неща да, и да бъдем постоянно в контакт с всички наши клиенти и въобще с нашите потребители.